Готови ли са всичките оператори? Да. Happy New Year. И да започнем с това какво да очакваме от ЦСКА през пролетта. Честита нова година, живи здрави. Expect the same as always, to fight on all fronts, try to win every game and try to win every title, cup and league. Очакваме това, което винаги се очаква. Да се борим за всеки мач, да се опитаме да спечелим всяка титла, купата и лигата. В началото на тези подготовки винаги се говори за трансфери, за играчи, които напускат и идват. Колко нови попълнения искате да видите в ЦСКА преди началото на пролетния полусезон? Look, the transfer window is a live process. It's names in both directions every day. I am, of course, involved in this process, an important part of this process, but I won't speak about rumours and speculations, and also I'm not the guy who signs the contracts. I'm not the best person to ask about this. Вижте, трансферния прозорец е жив процес, имена циркулират всеки ден. Естествено, аз съм интегриран в този процес, включен в процеса, играя активна роля, но няма да коментирам слухове и спекулации и не смятам, че съм точно най-точният човек, който да говори в момента за това. Вчера се появи информация, че Браян Морено е отстранен от отбора. Сте се разделили с Браян Морено и беше формулирано с лоша дисциплина. Може ли да кажете точно каква е причината, какво означава лоша дисциплина и ще има ли с други, с които ще се разделите? Like every transfer or termination decision, this is a club decision, and of course I am a part of this decision. The main issue is that he was not here on the first day of training, and then in communication and negotiation with the club, the player and the club decided mutually to terminate the contract. There was a history with this player before my time as well, which I cannot speak about in detail, but I think also this played a part in the decision. Това е решение, което преди всичко решение от страна на клуба, в което аз естествено съм също част от решението, но е свързано с политиката на клуба. Основната причина в случая е това, че футболиста не беше тук на първия ден от началото на подготовката и също, че има история свързана вече с негови предишни провинения и това е причината, при която той не е тук. Ще получат ли по-младите български футболисти шанс по време на подготовката? Everyone who is good enough will get a chance, and passport is not important. Всеки, който е достатъчно добър, ще получи шанс, без значение какъв паспорт има. А този шанс ще бъде ли в първа лига, в първенството? Защото момчетата младите ги видяхме миналото лято в контролите. Харесаха се доста на феновете, как се влагат, нали, качествата им, които показаха. Again, everybody who I decide is good enough will get the chance, also in the first division. Fans like certain players for sure, but the coach decides. Колко негативно ще се отрази? Извиняйте. Няма нужда. Същото е, което вече повторих, че футболисти, които аз преценя, че са най-добри в случая, ще получат шанс и в мачовете от първа лига. Да, това е. Доколко проблем ще е за ЦСКА, че няма да си играе мачовете на българска армия на националния стадион? И това доколко може да ви попречи за вашите цели? I don't know, because we've never had the situation before. Personally, I always liked playing in Bulgarska Armia. Of course, not the most beautiful stadium in the world, but I enjoyed the romanticism.
I don't expect a fantastic atmosphere playing in Vasilevsky because the stadium is simply too big. But I'm confident that our fans will surprise you also in the national stadium. Не знам каква ще бъде разликата, тъй като ситуацията е нова за мен и за нас. Лично аз предпочитам и харесвам да играя на стадион Българска армия, дори да не е най-хубавия стадион, в него има голяма доза романтика, но пък съм на мнение, че нашите фенове ще имат възможността да ви изненадат и на стадион Василевски. След едномесечна почивка за футболистите ви отново от няколко дни тренирате. В какво състояние са те? Има ли нещо, което ви притеснява? В какво състояние е вашия капитан? We're working well. Today's the fourth day. I'm very happy with what I've seen so far. We've had a few captains this season. I think you mean Matej. Yes. You'll see him now. He's training full with the team. Of course, we're a little bit careful after such a long injury, but he's doing well, and I think he will play probably the first friendly game in Turkey. Аз съм много задоволен с това, което виждам вече четвърти ден. Днешния ден е четвърти за нас от началото на подготовката. От началото на сезона имаме няколко капитани. Юрген е един от тях. Той днес ще тренира с нас. Естествено, ние сме предпазливи с него, но е нормална част от тренировъчния процес и ако всичко е наред, би трябвало в скоро време да запише първи минути в контролите, които ще играем. Две-три момчета се завърнаха от найем. Симо Александров, Бучков, Бисмарк Чарал се по-специфична ситуацията при него. С Лазар Тофекджич също има разговори. Как вървят там нещата? Може ли да имат отдаване под наем отново на някой от тях? I think the first three players will probably be loaned out again. Don't hold me on my word because but that's the plan right now. Lazar is training with us, and also we are trying to find a solution, but there are no news on this front. По отношение на Александров, Бучков и Бисмарк, планът е те да бъдат отдадени под наем. Колкото до Лазар, той тренира с нас и търсим взаимно решение, което да удовлетворява двете страни. Първият ви престой в ЦСКА завърши именно след зимната подготовка. Притеснявате ли се, че може да се случи нещо такова отново? Let's hope not. But thanks for reminding me. Да се надяваме, че нямаме, но благодаря, че ми напомнихте. Господин Маестро, ясно е, че една предсезонна подготовка се набляга предимно на кондиционната подготовка, на физическата мобилизация на играчите, но какво друго липсва на ЦСКА и какво искате да е нещото, което ще видите в най-положителен аспект след този лагер? My teams are always very fit, so yes, we're working on this very hard every day, but we have to improve to what we were playing first part of the season, and I'm also a guy who starts working tactical elements almost from the first day. So also today we'll be working to improve our phase of possession, for example. This week also working our pressing for sure. I think on Thursday is the plan, and then we have 6 weeks to work a lot tactically as well. Моите отбори винаги са кондиционно много добре подготвени. Това, което също така е характерно за моята работа, е, че аз започвам да работя в тактически аспект възможно най-рано. Тази седмица вече работихме в някои елементи. Днес част от тренировката ще бъде за нашето владение на топката. В четвъртък ще работим за нашата преса и имаме 6 седмици да се подготвим за сезона. През последните години ЦСКА винаги е много близо до титлата, но не се получава. През този сезон, така да го кажем, може ли да се окаже, че психическата издръжливост ще бъде дори по-важна от физическата? Maybe. I don't know. Дано да се получи титлата този година.
Фотофинишът от какво зависи и очаквате ли да има фейерплей на пролет? From our side, for sure. We always play fair play, and I think all the indications are there again for a very closely fought championship and a very exciting championship. And again, I hope this is our year. След това, че Лудогорец продължава в Европа, има какво да ги разсейва все още, така да го кажем. It's logical that it's like this, you know. But they are used to playing many games in a season. There's advantages and disadvantages. The more matches you have, the more rhythm you have, but also, you know, more risk of injuries, more risk of tired players and so on. I don't know if it's an advantage or a disadvantage. We'll have to see. Може би е логично, Лудогорец са вече свикнали да играят в такъв ритъм, има положителни и отрицателни аспекти на това нещо, че ще имат голям брой мачове, че може би ще се получат някои контузии, но не съм сигурен дали това е положително или отрицателно и ще видим. Входящите и изходящите трансферите първа ще се активизират, но има ли име, с което в никакъв случай не бихте искали да се разделят? Look, every team has a certain number of key players. I think that's it's not a secret who those guys are. With us, it's the guys who've played almost every game. No, I can name you the names, but you know them as well. There's certainly 8-9 players who play all the time, and we're very happy with them, and we want to build the team around them. Всеки отбор има група от основни играчи, ключови играчи. В нашия случай също така. Вие, предполагам, знаете кои са тези футболисти. Имаме една група от 8-9 играчи, които играят във всеки един матч. Ние не искаме да се разделяме с тях и не искаме да градим върху тях. Един по-генерален въпрос като към футболен специалист. Работили сте и на Запад, и на Изток. Възможно ли е паузата в българския шампионат, предвид все по-топлото глобално време, да бъде скъсена и как ви се струва подобна идея? Защото циркулират понякога подобни мнения. До февруари е доста дълъг период. Yeah, I mean, I prefer the West European system. Without stoppage. With a short Christmas break, I think only England don't stop at all. I think, from my experience, something like the German Bundesliga is ideal. I think it's about. We used to have about 7-8 days holiday, and then 10 days short pre-season, and then start again. It has to do a little bit with the infrastructure. If you have training pitches and stadiums with under-soil heating, then it's possible to play also in January. This year the weather is fine. You know, we could have started earlier maybe. Аз съм почитател на западноевропейската система. Може би това, което е в Германия като вариант е най-оптималното с 7-8 дни почивка и 10 дни подготовка. Но това има естествено, за това нещо има причини, които са свързани с инфраструктурата. Необходимо е отопление на тренировъчни терени, официални терени. Тази година времето е сравнително добре и може би можехме да започнем по-рано.